В България има едно село с изключителна важност за историята ни – Клокотница. История, разказваща битка, приключила с победа на българите и нашия цар Иван Асен II. Победа, поставяща държавата ни на 3 морета. През изминалите над 20 години селото бе изпаднало в забвение до преди месеци, когато жителите на Клокотница се избраха техен кмет – Данаила Атанасова. Данаила е една от нас, защото има такъв народ. Гласувайте с бюлетина номер 51 за общински съветници на община Хасково.